Първа се е събудила мечката Дана. Ами, малко странно е, но тъй като се събудат, не са много гладни. Все още организма им има нужда да започне да премина от едното състояние към другото състояние, което съответно след една седмица до две седмици така се изразява в глад. Към момента само 7 мечки спят зимен сън, а събудилите се вече са подложени на пролетно захранване. Най-важното в пролетната диета е храна, която е богата на фибри, и това са съответно при нас марулата. В дивата природа мечката започва изключително много да пасе, колкото и да е странно. Даже има някои изследвания, казват, че до 20 кг трева може да консумира за един ден. Такива количества трева няма как да бъдат доставени, затова стопаните на парка осигуряват по 400-500 марули на ден. Мечките консумират също плодове, моркови и месо. Пролетно време мечките ядат между 4 и 8 кг плодове и зеленчуци, с по един хляб, съответно месо и така нататък, но през лятото постепенно се увеличава, като се стигне до есента, до голямите количества храна, които трябва да получат, за да могат да заредат отново хранителни вещества за зимния сън. В момента парка за танцуващи мечки е затворен за посетители. Ако няма промени в епидемичната обстановка, той ще отвори врати на 1 април.